Не, това не ще не снима. Гледай какво чудо е. Това си е да, но аз не мога да ги снимам. За какво? Ми не ще гали. Тук пише загаснал. Каквото и да значи. Това е тук. Записва. Чакай още по-добре тогава. Значи всеки номер се отказват участие. Да има готовност номер 8 Васил Кълпачки и Иван Кълпачки с велики джимни от Говедарци. Това са глупости. За какво са го направили това толкова тежко? Асистенция за екипаж номер 4, които преминават специалния участък. Така трябва. Стой, Гемчо, от тази страна. Много. Малко каши. Аз нормално няма смисъл никъде да се кача. Да. Направо ще идем там, няма смисъл да се хода нагоре. Хайде, Нико, ево тук. Какво? Какво викаш? Аха. Ема тежък ле. Леко, Пачо. Да, видели? Това не край. Лесно да се каже. Няма да къде. Ела по-назад, Ника. Няма да го изкарам сега. Айде видим да ги видим какво правят. Не може принципно. Не можем Ела да минем с теб тук отзад. Нема чак толкова близо, не. Не, защото е сега като завърти гумите и ще ни направи отгоре до долу в као. Я чакай малко тебе да те снимам. Така. Нема, ние ще се преместим, ние внимаваме. Ние внимаваме. Харесва ми Геннади, идеално, просто перфектно. Гледай го. Идеално просто. Галя, това тогава би трябвало да мога да го изключим от това. Каним те там на Зверино. Къде ма каните на Зверино?
на обяд. Не, нали сме тук сега? Айде, идеално. Нема изпиране, това така се стои. И ми вика, какви са тия прахове? Викаме, добре, а виж се на какво си идеш. Нема да излезне според мене. Не, те го дърпат сега отгоре. Да. А той Калин е луд с главата принципно. Това Калин е. Това Калин. Това Калин. А то бебенцето са го довели и нещо па са го водили сега в болницата. Аз го не видях.